Здравейте отново и след рекламите, вие сте с Култ в следващите минути. Необикновената история на една 77 годишна книга. Антология на Гео Милев, подарък за 12-я рожден ден на композитора Развигор Попов, стигна до него 65 години по-късно, благодарение на нашия екип. Емо Дилчев отиде в новия дом на Мими и Развигор. Вижте какво се случи там. В добро настроение, с шеги, с закачки, започва нашия разговор, но аз преди всичко искам да ви благодаря, защото сте толкова гостоприемни и първо нашия екип влиза във вашето ново жилище. Наистина ви благодаря за поканата. От колко време сте тук? По-малко от година. И много се радваме, че наистина, Емо, аз толкова те обичам, а и въобще BTV, така че много сме щастливи, че вие сте първите ни гости. Добре дошли. Освен, че сме добре дошли, аз съм довел с мен едно момиче, мога да кажа спокойно, Деница, която така има за вас нещо много ценно, по-скоро за Развигор. Деница, много ми е приятно да ти кажа добре дошла в Култ, защото ти държиш в ръцете си една книга и ще те помоля да разкажеш каква е тя, как попада в теб и защо всъщност сме при Мими Развигор. Първо аз да кажа добре заварили за мен. Наистина удоволствие и чест. Изобщо не съм очаквала, че някога ще бъда във вашия дом или ще имам възможност да говоря с вас. Тази книга, можем да покажем на камерата, се нарича Антология на червената роза. Та така, намирам я вкъщи, да кажа благодарение на Топофикация. Което си е право, си е право. Ай, после една благодарност. Семейното ни жилище е в Младост 4, където... Да, и вие се оказахме съседи. Няма нищо случайно. Да не вземем да се окажеме и роднини, но ще видим хода на диалога. Не знаме, ако продължим разговора, да. Беше предвиден, за щастие, с предупреждение този път, спиране на топлата вода. И аз, тъй като имам момиченце на 3 години, а и по принцип обичам да ползвам топла вода, нямам бойлер, реших да се преместим при родителите ми, в дома на родителите ми, който е в центъра на София. И там, почиствайки го да оправя нещата, за да бъдем с детето, имаше много-много кашони с книги. Подреждайки ги, попадам на тази антология. Аз обожавам поезия. Но това, което ме изненада, тук съм си отбелязала, попадам на посвещение. Което пише на Развигор Попов. Аз така. Чакай, аз не знаех, че сме роднини, нали, смисъл, вкъщи трябваше да има неща, които са само от семейството. И... Може ли да прочетеш посвещението всъщност цялото, както е написано? Да, разбира се. На Развигор Попов, по случай рождения му ден, с пожелания, успех в училището и живота. А коя дата? Коя? А това вече беше следващата изненада. 28 май 1952 година. Той е бил на 12 години. На 12 не е бил роден, даже тук. Как бе 12 години? 28 май всъщност е моята рождена дата. Тоест, ако трябва да заключим, вие сте астрални близнаци, вие сте родени на една и съща дата. Което е... Има в различни години. Да, имаме малка разлика. Може да се каже, че сте ми батко, примерно. А, ето. Е, веднага трябва да почерпим. По-скоро съм връстник на бабата. Не. Развигор, обаче, ти имаш ли спомен от това време, от тези ученически години и всъщност къде може да търсиме началото на това посвещение? С какво е свързано? Питко като нея. Чакай, аз се сети. Познавайки Развигор, седно, че виждам втори Развигор там. До него седно. А ти се сети. Ма гледай, то пише от кого е. И кой е той на Николов Сирак? Има псевдоним Сирак. Аз Сирак знам, Сирак Скитник, но няма нищо. Не, той е някакъв явно също библиограф или писател, или какво да е. Или издател на тази книга, ще видим. Защото моята майка беше библиограф. По професия, да. По професия и се пенсионира като журналист от БТА. Но като млада е работила и в чужбина, и в България, в най-различни библиотеки ги завеждала. И тя с нейни колежки, които са книгоманки, ако мога така да се израза, са поддържали връзка с хора на изкуството и преди всичко с поети и писатели. За тях поезията е била нещо най-.
Някой от имената спомниш ли си? Ами помня си. Тогава на площад, аз съм бил 12 години, на площад Славейков в определени дни на седмицата, примерно уикенда, се събираха писатели, които предлагаха не само да си купиш тяхна книга, ако си я имаш отпреди да я поднесеш, за да ти сложи автограф. И аз няма да забравя една среща с Елин Пелин, който беше много близък на майка ми. И той ми сложи автограф върху едни събрани съчинения. За съжаление, някъде съм го посял. Това си посял някъде. Да, това е за също загубено по същия начин. Между другото, неговата майка по много интересен начин, пак така чрез колеги и писатели, е избрал неговото име. Може би също ще е интересно на хората. Тоест, твоето име е избрано от писатели и поети, така ли? Не, от нейни колежки библиографки, които са били от тогава. Тя е работила в университетска библиотека и ги е събрала. Казала, че иска да си кръсти детето момче, което ще бъде. И обявява награда една паста в американската сладкарница. Еми радост! Да. И те почват да предлагат. Тя вика, искам оригинално, старинно, истински българско, чисто българско име. И те почват тако, брат, не знам какъв си, и Огнян, не знам какво ли не. Абе, не ти отива такава геройска... Геройски имена. Такова геройско име, не. Друго, те пресяват повечето български имена с гръцки происход, да не е гръцко. И какво? И понеже тогава, 30-те години, е излизал един литературен седмичник, вестник Развигор. И там той е публикувал най-новите стихове на съвсем нови изграждащи поети. И едната от тях се е сетила и казва, бе, Развигор. Какво е това Развигор? Това е един южен вятър, който духа през април, топъл вятър и разлиства гората. Това ти отива гората. Повече. Просто... И аз съм станал на един вятър. Не вятърничев. Просто вятър. Имаш ли спомени от твоето детство по това време, от което е посвещението, как се празнуваха тогава рождените дни? Или то не беше така прието да се празнуват рождените дни на децата? Това ми е най-яркият спомен от детството. Живеехме зад Свети Седмочисленици, зад църквата, една такава малка уличка Мальовица, на която бехме дружина от Махлата. Дечолика от Махлата. Тогава автомобили въобще нямаше, имаше велосипеди, карахме колелетата. И понеже това е пролетния хубав ден, 28 май. Много хубав. Скоро след 24 май, където манифестирахме. Череши, ягоди, цветя. Духовата музика манифестирах. И слънце. Баща ми беше, той е музикант също, във военния ансамбъл и пееше в хора. И те гостуваха в чужбина, ходеха, което беше много голяма рядко за това време. И тогава в България децата не знаеха какво е това шоколад, не бяха виждали. Това е 52-а година, най-гладните години. Не бяха виждали портокал, какво е това. И банан, още повече. Банан найде с маймунките по картинките. Горе-долу са го виждали как изглежда. И баща ми тогава се обикновено след всяко пътуване в някаква... Те пътуха в Югославия, в съседни страни, но където имаше шоколади, той се запасяваше с шоколади за моят рожден ден, за да почерпиме. И какао, което го правихме, нали, топъл шоколад. И най-вече отиваше баща ми на пазара и купуваше две големи торби череши. И това беше традицията на 28 май, се събира дечолигата от Махлата и ядат шоколад, което е адска рядкост и череши. Това са ми спомнят. Ти си от едно друго поколение, най-вероятно твоите рождени дни от детството по друг начин са изглеждали. Не бих казала, защото аз съм родена 80-та година. Моето поколение също хвана един преход, кризи, които бяха много тежки. Нали. Времето на 90-те. Родителите ни чакаха по опашки, се прибираха години, без да. Нищо. Купони, майка ми... Знаете ли, един лична история, вижда майка ми даде шоколад и казва, майко, ма ти обичаш ли шоколад? Тя просто като е можела да купи шоколад, не е смела да си вземе парченце. Смисъл да остане за мен. Да. Та, много е различно кризите през годините, но и нашето поколение в голяма степен е изстрадало. Нашите родители също. Вие с Ина имали ли сте такива моменти, в които да се... Ние досват, ето, не може да дадем на детето това, което иска. Няма значение за какво е, за какво, в тези трудни години. Или все пак
Да. Не се усещаше чак толкова много при нас. Да, в началото просто трябваше да ходим с някакви купони, да намираме мляко. Ох, аз вече не искам да се сещам за тези моменти, защото живота вече, да, върви напред. Помниш ли хубавите неща? Да, разбира се, тя вече е голяма. Сега като заговорихме за Ина, не мога да не попитам. Колко често се виждате, преминали тази болка в душата от раздялата? На времето беше доста по-страшно. За тебе особено. Абсолютно си прав, беше много болезнено. Естествено, че с времето се свиква. Той като една такава смърт, не физическа, ами духовна смърт, в която всички казват скайп, ние сме като едно голямо село, но не е точно така, защото когато ти трябва някой да го гушнеш, него го няма, не можеш да гушнеш компютъра и скайпа, нали? Не е възможно, но се свиква. До някъде не знам дали е хубаво, това нещо има две гледни точки, но сякаш съм спокойна, че и тя свикна, и тя се адаптира там. Не мога да се радвам на това, но поне съм спокойна, че не страда така, както някога. Виждаме се по празници, през лятото, през ваканциите, сега съвсем скоро ще си дойде. Изкарваме заедно, щастливи сме. Друго щеше да бъде, ако живееше около нас и да си помагаме взаимно. Но какво да си прави, нашия живот е такъв, не само нашия. Повечето да бъдам. Повечето да бъдам, да. Аз като разговарях, ми викам, Винче, не искаш ли да се върнеш някой път тук в България, да тук има работа за тебе, може да намери хубава от своята специалност, тя там второ висше даже започна. И тя каза, тате, аз тук съм си изградила среда, аз в България нямам среда. Тя е много интересен начин да си събира познати и приятели по интернет. И това са някакви любители на ефтиното пътуване. Все пак се опитвам, хей, така да помечтая. Децата как се връщат у дома, но някъде в себе си дълбоко вече зная, отдавна съм останала сама. Вие с вашата професионална заетост и работата ви с деца продължава ли? Имаме 3 школи, защото си мислим, че това е най-добрият начин да остарееш. Защото старостта неизбежно идва, но ако се отпуснеш и стоиш, да не говорим за тези прекрасни български пенсии, които са... Нито сте остарели, нито сте за пенсии. Сега не. Това е най-добрата рецепта. Просто да работиш и да си ден, доколкото имаш възможност. Сега виждам, че разписваш на Деница специално. Да, това е. Това са песни, които тя може би не ги знае. Предполагам, че ще й бъде приятно да ги чуе. Тази книга страхотна, аз я имам, мога да потвърда. Да, твой астрален близнак, много, който много се реши бях да... Бях на 70 години, това много давна. Аз става за право. Колко давна? Нали бяхме почти набори. Да. Много е хубаво в цели ни този наш живот напоследък, който е доста стресов. Е такива случки да ни разтоварват и да ни правят щастливи. Не само от тази, а още много да има. Дай Боже. Да много.